възможно да имаме политическа криза. И от тук нататък на къде се отива, зависи от всички нас, които сега ще подкрепите гражданите. Не говоря за нашите движения, които представлявам, а поначало гражданите, които вече наистина им писна да живеят в тая мизерия и в тая несигурност. Ако има някакви въпроси, тук сме, иска да каже да. Здравейте, казвам се Илко Денков. Избран съм от администраторите на породилите се напоследък патриотични фейсбук групи и съм упълномощен от аудиторията, която е потребител на тези групи, да ги представлявам. И главно искам да кажа какви са техните искания и защо ние сме се събрали тук днес на тази маса. Вярно е, че събитията в Катуница предизвикаха доста недоволство сред хората и това нещо в последствие породи тези патриотични организации. Искам да кажа, че хората, които посещават тези групи, по никакъв начин не са расистски и фашистски или комунистически настроени спрямо управлението или спрямо тези хора, дали са от етнически произход или така нататък. Ние не толерираме беззаконието, което ползват някои хора, олигарси, бизнесмени и политическите чадъри, които те притежават от последните 22 години, че дори и повече насам. Запознах се с тези хора на тази маса и ни обединяват не нашите идеологически или политически убеждения, по-скоро проблемите ни, тъй като българина е търпелив човек, но истината, че вече ни е писнало и искаме някаква коренна промяна, която до сега единствено предизборно ни обещават, но никога не се е случвала. Искаме да можем да избираме хора, които да бъдат мажоритарно представени и да могат да носят отговорност, да взимат решение, когато сбъркат умишлено, да могат да бъдат съдени и да понесат съответните си отговорности. Искаме промяна в Конституцията. Държим също така да се промени закона за референдумите и когато има наболял проблем, винаги да може чрез участието на обществото да бъдат решавани тези проблеми. Това е за сега. Ако имате въпроси, може да ги задавате към колегите. Значи готови сме, ако да отговорим на въпросите, но аз мисля, че ние казахме много изключително, тук и колегите, ясно за какво започваме тази борба. Не се изрази, не искаме, ние ще го наложим, ако трябва. Това са целите ни. Няма от кой да искаме. Ние 22 години всички искат. Аз слушах толкова политици и всички искаха горе-долу същото като нашите. Некой да го направи, няма да го направят. Както и се представя до сега всичките протести, ние сме били на абсолютно всички. Там се запознахме и се събрахме. Повтаряме, че няма, всички казват, че виждате ли, това са противоцигански и въобще няма никакво недоволство срещу партийното управление. Недоволство няма нищо такова, няма нищо против циганите. Дайте да се разберем. Или срещу която и да е малцинственост или с другото. Имаме против, да ги изброявам ли? ГЕРБ, СДС, БСП, вижте, вие ако имате списък, сложете го, ако някой пише във вестниците целият списък за политически, които са регистрирани по закона за партиите, избройте ги, за да не пропуснем някой. Ако има някакви въпроси. Людмил Илиев от Вестник Сега, добър ден. Откъде само не чухме? Вестник Сега. Сега. Здравейте, Вестник Сега. Господин Маринов, вие казахте, че има веща ръка отгоре и сте готови, ако трябва да ударите през пръстите. Какво точно означава това? Ние ги знаем кои са вещата ръка. Аз мога да ви ги кажа. Какво точно означава? Това олигархията, монополите, за които говори. Това е вещата ръка, която финансира политическите партии. Всички и вие го знаете. Значи текстът е да ги ударим през пръстите, като им разбиеме монопола и не дай си Боже, ако не ни докара до някъде да се случи както се случи в Катуница, да се наложи хората да ги връщат тези хора на земята, че не са богоизбрани. Говориме за всички такива местни феодали, има ги, знаете, особено от провинцията,
и всички други хора, които се опитват задкулисно да диктуват живота в тази страна. Тези смешници, където са по партиите, там да им изпълняват заповедите, като кукни на конци. Няма да стане. Така е направен в момента политически модел и така се управлява, че ние по никакъв начин не можем да ги контролираме. Те са толкова тясно свързани с икономически интереси, че хората по никакъв начин не могат. Какво е това професия депутат? Какво значи това по 20 години той ми седи там депутат? 1-2 мандати и да приключва. Какво е това? Нали, някой си професия. Това не е професия. Той отива там, за да служи на хората. Нали, такива кметове, дето всички знаем за тия феодални кметове из цяла България, дето мачкат и тормозят населението. Какво е това професия кмет? Отиваш там 1-2 мандата и си тръгваш. Това е. Трябва да има, ще направим така, че ще ги контролираме. Ще ги контролираме, ще му дараме, ако трябва през пръстите, през краката, през кръста, когато и както се наложи. Това е начина. Всичко друго е сегашния модел на управление, който е крайно порочен и, както виждаме, нещата въобще не върват на добре. Нещата излизат извън контрол. Държава няма. В момента държава няма. Държавата е в избори. Дама, хората излизат, отива в магазина, купува си хляб, купува си мляко, кара си колата, нали, живота върви. Изборите са избори, но живота върви. Или те се активизират само от избори на избори. Защото тръгват да обикарат да видят какви са проблемите на хората, 1-2 седмици преди изборите да си направят кампаниите. Не става. Повече няма стане това. Сега аз искам само да кажа това, което ми прави впечатление от много години насам в България и което ми прави впечатление в чужбина, значи в другите страни, не искам да цитирам конкретно, хората живеят в собствената си държава, смятат, че това е техният дом и във всеки един момент, когато нещо го налага, те могат да излезат на улицата и да го променят. В България всички ние живееме като на гости, благодарение на благоволението на някаква политическа олигархия. На практика ние искаме да сложим край точно на това, да живееме в собствения си дом, т.е. искаме да живееме в собствения си дом и не благодарение на благоволението на тези, които сме избрали за наши слуги. Защото думата министър означава слуга. Той е назначен там, за да може да обслужва интересите на народа, а не народа да обслужва неговите интереси. И може да отбележите, че е по-добре сами да го имат в предвид това, за да не се наложи обществото или гражданите, или който и да е друг да им го защото да не се стига до крайности, да им го припомня и да им го налага. Ние ще търсиме, пак казвам, крайния вариант, смяна на политическа форма на управление. Затова гражданските организации призоваваме всички други, които стигнат чрез тази, ако те ще правим пресконференции всяка седмица, за да им обясним за какво става въпрос. За да се присъединяват и в край на краищата България си е наша, да си я върнем от политическата олигархия обратно, за да не отидем на следващата национална катастрофа, на където така сме се запътили, че просто не виждам как ще се спре. Дано не е късно. Летиме натам. Ако има други въпроси, малко крайни сме, ама до там ни докарах. Окей, ако няма въпроси, нещо, ако колегите имат някой нещо да каже и да приключваме. То достатъчно ясно казахме да каже. Да. Създаде се едно обединяване на граждански организации, то ще продължи. Постоянно преговаряме с други неправителствени сформирования и много скоро ще разберете колко сериозно. И ще станем по-силни от политическата олигархия и тогава просто те ще си отидат. Аз само да поправя. Преговаряме с непартийни организации, иначе е ясно, че преговаряме с неправителствени. Защото защо го конкретизирам? Значи ние, както каза и колегата преди малко, ние не сме против правителството на ГЕРБ, не сме против правителството на Бойко Борисов. Ние сме против всяко едно правителство, което ни управлява през изтеклите 22 години и искаме да бъде потърсена сметка на всяко едно от тези правителства за дереджето, до което докараха българина. Включително и това на ГЕРБ, разбира се. Те до сега всеки път казваха, ние някой като дойде ще им търсим отговорност и когато отидат да гласуват и ще има справедливост. Каква справедливост?
Затова, значи, трябва в тази форма. Сега, много са други исканията, които може да, или поне целите, извинявам се за искания, които може да са конкретни като форма. Вие сте политически журналисти, знаете какво е това. Но важното е първо да се промени, да се стигне до Велико народно събрание, да има предсрочни избори. И това са целите на хората, които в момента върват зад нас или тепърва. Който е за това, независимо от принадлежност, независимо от всичко етнос, няма значение. Предполагам, че много други, поне те, които не ги купуват, ще застанат зад гражданското обединение. Това, ако няма други въпроси, мисля, че казахме всичко. Надявам се, че ще го отразите, за да знаят, че вече няма да е както до сега. Включително и в предизборна обстановка. Не, отиваме да пиеме бира.